Здравейте, приятели, аз съм Чуби. Днес сте пак с мен в Minecraft България. Преди мислих да правя клип и да, обрах фермата. Две имах. Такива птики. И ще да направя един хляб. В предишния епизод ми дадоха много дини. Ето дините. Ще отида малко да покопая. Мисля да покопая малко. Така. Да намеря някакви даймонд или някакви орес. Оп, значи нещо. Така. Сега купая тук. Тук може да има нещо. Така. Един торч ще служи, за да му гледате. И пак, този път не съм с текстчър пак. И пак ви споменавам. Това е minecraftbg.com. Посещавайте сайта. Много добър Minecraft сервер. Така. Доста близко съм до хората. Залагаме нещо. Така. Как виждате, имам вече златен наградник. Юху! Направих си го с голда, който намерих. О, ето. И ми се показва вече. Айрон. Така. Опа. Знаем още нещо. Фук. Няма нищо. Така, тук ще запушам. Продължавам да копая надолу. Да, както виждате, че ми свършат много бързо. Не знам защо така. Там няма нищо. Колко? 6 айрон. Не са малко. Не са и много. Сега сме 12:20 вечерта, с това говоря по-тихо. Сега ще покъса клипа. Доста дълго мина. Само айрон. Много гадно. Няма много хора в сервера сега. Но е доста късно. Нормално да няма. Така. Коментирайте и си изказвайте мненията.
Скажете си мненията, ще е добре за мене. Ще знам какво харесате и какво не. Ще ми помагате малко да знам какво искате. О, yes. Намерихме още Iron и Coal. Но имам една лоша новина. Свършва ми кирката. И торче. Това може да има нататък други по-хубави неща. Затова ще пазя малко кирката. О, е! Голд. Готино предчувствие съм имал. Няма нищо. Да. Заслужаваше си купането. 21 айрон. О, е. Оф. Фук. Ще се връщам. Станем, чета какво са писали хората. Но тук е идвал някой. Там, ако казвате, че там отгоре има нещо, видял. Там ма има. Даймонд, а не. Привтял ми се Даймонд. Но няма, за съжаление. Но ще питам дали я ползвам Home, защото в момента съм си изгубил. И не знам къде сме. Може да има от Diamond. Той да ги ограбил човек, който идва. Дето го Iron. Упс. What the fuck? Качих се за... Ау, не. Не ме убивай. Така, о, е. Мисля да се разкарам от тази мина след малко. Ме побиха търпки. Така. Не мисля, че ще намеря нещо хубаво. Тук няма. Тези мина май се ограбили. Доколкото виждам. Затова ще взема кола по-добре. Докато ми свърши кирката. Що няма нищо по-хубаво. Така, и пак питам някой, ако иска да снима с мене клипове. Да, чупи ми се кирката. Чупи ми се кирката и ще си хода хома. Фък. Ломи бе. Били. Така, да му взема торча. Хом.
Да, аз съм хоума. Виждате, никой не ми е отговорил дали да пиша хоум или не. Дали е съгласен. И затова играя с хоум. А който не желая да играе с хоум, да пише. И ще играя без хоум. Така. Офък. Само си спича това. Ето я може за един хляб. Сложи тук. Така, да взем секирката. Така. Направих си една лопата, защото почти нямам лопати. Лопатата ми е щупена. И след да си поправя още малко време. Да го отигна малко. Ще видите как ще го направя, много готино. Малко дървета само ще ми трябват. Така. Мисля, че това ще ми стигне. Дали да го направя някак си като тераска. Ще направя нещо като тераса. То не е нещо като тераса, то ще си е тераса. Така. Ще направя с огради, ще е доста готино. На мен ще ми хареса. Но казвате, ти не гледаш да имаш яките ми, а гледаш да ти е по-готин коман, не, напротив. Гледам да имам готините ми. Така, не мисля, че стана доста готино. Готино стана, мен радва. А тук е добре. Не бе, момче. Колко направя така тераса. Ще видя как ще. Какво правим? Така направим. Така. Така. Ще сложи така оградки. Фак. Не ми стига точно за една оградка. С това ще правя още. Не бе. Така. Тези ми стигат. Така. И не е ли красиво? Доста готино стана. Много ме радва. Нека го падна. Тук ще сложа масички. Така. Така и сега ще видите колко готино ще стане
Много си ме радва мене. Така. Виждате това. Тук сутрин ще си пия кафето. Съпазикам се. Това е така окраска, готина окраска. Дайте още направя така. Съм го пуснал на купче. Паните. Реално мога какво правя. Сега ще чуя как го служа. Я ще го служа така като отгоре. Мога да направя много по-готино нагоре, нямаше место. Тук вижте как ще наседа. Ако например ето така и става грозно. Така не може да служи. Другото, ако е така, това трябва да е тук, докато често и такива го ще назвам, повече по-добре да е тук. Така, спеквам се айрона. Слагам голда. Така мисля с мъничко да свършва клипа. Прекрасно стана, ми много харесва. Но отивам да сложи торчове. Па. Така вижте колко готина стана красичката и доста хубави неща намерихме. Така. Ето и това. Гол да се изпече. Така ще свършва клипа. Довиждане.